Здравейте, вие гледате училищна телевизия "Гласът на училището". Днес сме на едно много специално място за нас, нашата детска градина. Днес сме тук като репортери и приятели, за да отразим едно важно събитие за детска градина Пламъче. Откриването на детска библиотека. Поводът е денят на четене, празник, който ни напомня колко важни са книгите, приказките и умението да мечтаем. Нека заедно да видим как децата, учителите и гостите посрещат този вълшебен ден. Как се роди идеята за тази библиотека? Как се роди идеята? Хубав въпрос. Идеята за този наш проект Детска библиотека Пламъче е залегнала в стратегията за развитие на детската градина. И целта на този проект беше да даде възможност на децата да се докоснат отблизо до детската книга, да засилим любовта и да формираме един траен интерес към детската книга, да подпомогнем развитието на децата, усвоявайки книжовния български език и съответно да им дадем възможността да се реализират в среда, която е подходяща за изграждането на тяхните ценности и положителни качества. Тук е мястото да благодаря и на нашите родители, без които този наш проект нямаше да може да се реализира, защото те оказаха своята голяма и мощна подкрепа. Този проект е едно естествено продължение на прекрасната инициатива на община Бургас, а именно общинска програма "Прочети ми приказка". Програмата, с помощта на която ученици от училищата на Бургас успяха през лятото да се включат в четенето на любими приказки на децата от детската градина. И така този наш проект вече е факт. И за мен, и за нашите колеги от детската градина е радост, че в този прекрасен християнски ден на християнското семейство, ние на практика реализирахме двоен празник. Освен Ден на християнското семейство и Ден на четенето, в който вие учениците от основно училище "Братя Младежи" успяхте да се докоснете до малките дечица и да се получи един прекрасен празник. Благодаря ви за отговора. Какво е вашето послание към малките читатели? Моето послание към малките читатели е да се докосват колкото могат повече до детската книга, до детските приказки. Тук в този прекрасен вълшебен град те ще общуват със своите любими приказни герои. Ще изградят своите представи
представи за живота, за ценностите на живота, за добро и лошо, за положително и отрицателно. И именно това е нашата идея, ние да създадем едно вълшебно място, едно уединено кътче, където децата могат да общуват с приказния свят. Пожелаваме от сърце наистина да имат незабравими мигове в този вълкът. Благодаря ви. Това, което правите вие днес, променя утрешния ден. Благодаря ви много и за вашето присъствие днес. Беше удоволствие за нас. Винаги сте добре дошли. Заповядайте и за други съвместни инициативи. Това беше всичко от нас за днес. Детска библиотека Пламъче вече отвори врати и обещава да бъде дом на много приказки, смях и нови читатели. Благодарим ви, че гледахте училищна телевизия. Гласът на училището. Очаквайте и следващи репортажи.